Здравей, Иляна! Здравей! Как се чувстваш след първия ден на Инклюзив клуб? Изключително добре приветствана и честно казано с доста добри емоции заредена. Какво ти направи най-добро впечатление в днешния ден? Лично на мен, като млад човек на 20 години, ми направи най-добро впечатление това, че самата компания е много добре структурирана. Много добре изградена система и доста добро бъдеще и развитие във фирмата може да има един млад човек. Значи горещо пребита Абсолютно. това за млади, а за малко по-не-млади? За мен компанията има и за по-млади и не чак толкова млади развитие и успех в самата компания, тъй като младите хора първо ще се сблъскват с това нещо, докато по-възрастните хора вече са се сблъсквали и знаят колко е трудно и би им било полезно това и за развитие и така нататък. Чудесно. Кое е твоето топ нещо, което днеска така ще си вземеш и ти направи впечатление? Може би е това, че средата, която изграждаме тук и плюсовете, които дава самата фирма, помагат на човек хем да се развие съответно, ако е млад, хем да надгради себе си, ако вече има опит в нещо подобно. Чудесно. И за финал на нашите зрители, които ни гледат, какво послание би отправила към тях, ако искат да се включат в клуба или въобще тази информация да получат? За мен лично това, което бих казала на нашите зрители е това, че трябва да рискуват. Аз като човек на 20 години се впускам в нещо ново. Ако ми хареса, оставам и се задържам. Ако не ми хареса, знам какво представлява. Чудесно. Благодаря ти много. И аз благодаря.